3 AI инструмента, без които аз не мога да живея. Здравейте, добре дошли в канала на Phone Exchange. Днес съм ви подбрал 3 AI инструмента, които ми помагат ежедневно във всякакви дейности и предизвикателства. И най-хубавото е, че може да се ползват и на телефон. Първият AI инструмент е ChatGPT. Да, директно започваме с краля. ChatGPT е инструмент, който ти позволява да правиш хиляди неща. От това да генерираш изображения, до това да чекваш в Google и да търсиш различна информация. ChatGPT е неизменен инструмент от моето ежедневие. Ползвам го за лични и професионални нужди. А ти за какво ползваш ChatGPT? Купил си нов телефон и не знаеш какво да правиш с стария. Нека ти покажа. Ние от Phone Exchange купуваме телефони втора употреба. Така че ако желаеш да продадеш стария си телефон, заповядай в магазина на Phone Exchange в Дамол на етаж 1 и ние ще го оценим на място. Продажбата е бърза и елементарна. Само за 30 секунди оценяваме телефона ти на този таблет. Още ли мислиш, че е по-удачно телефоните да седат в шкаф, вместо да ни ги продадеш? Вторият инструмент е Grammarly. Този инструмент ме е спасявал хиляди пъти да не изглеждам като идиот. Той помага за правилното съставяне на изречения и изписване на думи. За жалост не поддържа български, но ако работата ти изисква това да пишеш на английски, това е приложението, което ти трябва да използваш. Grammarly има много силен изкуствен интелект и работи безупречно. И дори безплатната версия е невероятна. И третият инструмент е Duolingo. Това е най-известното приложение за учене на чужди езици с много силен изкуствен интелект. В това приложение може да учите десетки езици, а отскоро може да учите математика и музика. Аз го ползвам да уча испански и доста задобрях последните няколко дни. Сега ще ти кажа на испански, много съм добър по испански. Tengo una mochila de Barbie. Тия сценаристите пак нещо май се подиграват с мен. В момента на пазара има хиляди AI инструменти, но тези са за ежедневна употреба. Не коментираме Midjourney, Eleven Labs и другите, които са за по-специфична професионална работа и не се ползват толкова от масовия потребител. Кажи долу в коментарите ти кои изкуствени интелекти използваш. Благодаря ти, че остана до края на видеото. Много ще се радвам да се абонираш за канала ни, а тук може да намериш социалните ни мрежи, където може да ни последваш.